Асафли, излезли въздух, а? Ти се успокой, се може да... Излезли въздух сега, бе! Е, лайна такъв, цяла вечер правиш сцени с присъщата у шамара, дай на края! Аре, бе, аре, давайте, бе! Аре да се бие, бе! Аз и ти долу пред блока! И да им покажем на съседите на кой са му по-мръсни гащите! Не се карай! Знаеш ли как смърди хола, когато се прибираш от работа? Дъртофелник скапан! Тук всичките стаи миришат обществен кенеф, аз излизам! Къде хукна сега, бе, върни се! Ей, само няма да викаш след мен, защото ако се разбеснееш, ще натикаме там зад шкафа, виждаш ли го? Ще ви пикам на културата и образованието, дърти измекяри! Тонка! Мамка му, някой друг е бил. Радке, не се ядосвай! Y el día sábado acompañó a los más mediocres, a los innombrables dueños de casa. ¡Somos grandes! ¡Viva Chile mierda! De pronto se viene a comparsa a llegar, de pronto se oye pedir. Un grito de bulla y fervor popular, de gala y de corazón. Y como dice el bumbo, ¡Chileno! ¡Chileno! ¡Chileno de corazón! Salta en la barra y dale al tambor, ya Chile va cerca, ¡más fuerte! ¡Chileno! ¡Pon la mierda! ¡Arco de mierda! ¡Chile sabe! ¡Le hizo un conjuro! ¡Ah! ¡Chile sabe! Сега започваме видеото. Свиня. Тя мляска свиня да ева под като мен. What? Слушай, вата как мляска тази свиня. Тя мляска свиня да ева под като мен. О, мама ти да ева, глупова е аз. Мляскай, мляскай. Твоята мамица да е. Къде ме изнерви с това да мляскам. До сега такова нещо виждали ли сте? Само къде една кочина и трябва. Това е праскова, а преди яде сандвич. Добичето.
за студентки в университета. Скромна девойка, двойка. Курвенска стойка, тройка. Як бълдър добър, хапани цици петици, ебан потак шестак. Коме ти котро ми набачи, ебе мисата ми са плачи, но няма кой да ми са качи. Тарарарарарарара. Имам от фолклора малко чедо. Ой, Райчо, Райчо, да ти еба майчо, кура ли ми гледаш, та сърдьоля хвърляш. Чакай още едно ще кажа. Знай аз, ти не си ми дядо мраз, ти си оня чичко дето, щипе мама по дупето, и когато няма татко, се ебете сладко, сладко. Holy Moses! Пържени картофи с сири не обичам, пържени картофи с сири не обичам. Обичате ли вие? Да, да, да. Обичате ли вие? Да, да, да. Първо, ги обелете, обелете. После, ги нарежете, нарежете. А накрая, изпържете, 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 изпържете. Имате готови, имате готови. Пържени картофи, пържени картофи. Яхте се наслада, яхте се наслада. Пържени картофи, пържени картофи. Имате готови, пържени картофи. Имате готови, пържени картофи. Яхте се наслада, яхте се наслада. Пържени картофи, пържени картофи. Jesus fucking Christ, kill it with fucking fire, bro. Ете, деца, ние ще връзка на приказката на Кай Педал парче. Не, не искам човек. Здравейте, аз съм Микаевич Комирова Гъдава. Сега, много ви моля да напиши няколко коментара. Не ме интересува дали са добри и лоши. Аз с вами се правят няколко клипчета в YouTube и се надявам да имаме хубави коментари. Защото много се притесних. Много няколко пъти ми пада камерата, но ще ме извините. Аз казвам Микаела Тихомирова Гъдева. Само ми напишете няколко коментара. Мога да ви пратя още един клип. След това, но ще видим, зависи с графика ми. Много ми е пълен, съм да го гледам. Много ми е пълен графика, много съжалявам, но ще се опитам да го пратам. На всички мои похитатели! Мамайте! Забав! Цито тупка! Каква цига? Какво става? Аз съм българка. Си ми спавам по очите. Тебе да върси. Тей сикс. Тебе си бе велан ти ти лор. Тон чава, здравейте, моля да писате ми много коментари. До жена. What the hell, dude? Симона Колева. Holy shit! Искам да ви издам една тайна. Целия съм слух, бат! Здравейте и добре дошли в канала ми. Днес ще си говорим за проблема, който съм имала с лицето. Който продължавам да имам до някаква степен, защото все пак имам останали белези, петна и такива. Какво е причинило моето кистозно акне? Просто кожата ми е податлива към такива неща и съм имала една малка кистичка. По принцип, аз мах често. Тя мисля, че имала кистичка с големината на мозъка си. Фейк профили. Същото видео е свързано с моят стил. Моя начин на обличане, на себеизразяване и в момента се намирам в моята гардеробна, където малко ще ви разведа. Гардеробна! Копале, апартамента ми е 40 квадрата, а тя има гардеробна. Дейм! Ще ви покажа едни от най-любимите ми. Holy Moses! И също така някои нови придобивки, покупки от днес. Така че нека да започваме. Аз по принцип си падам по екстравагантните дрехи. Така, слушаме сега. Слушайте! Дрехи и обувки също така, аксесуари. Глей как лъщи, бац. Пичове, тая мацка, ако я закараме в пустинята, ще върне сигнала към извънземните. Ако приятелката ви блести по този начин, се махнете. Просто се махнете. Глей как блести, бац. Дай. Всичко свързано с модата. Страшно много ги обичам. Наистина това е моя стил като цяло. Какъв е твоя стил? Джапанки с чорапи? Дидак, вие имате сходен стил. Всъщност не ти. Не ти. Steinway.
Стинвей има сходен стил с тази мацка. Само дет на Стинвей чехлите нямат диаманти отгоре. Изразява се в камъни и блясък. И като другото... С дупките лицето, кисти... Ама, виж се, аз говоря за чехлите тук. Аз не се смея на хората, защото са имали кисти такова кнек, хилистозно или каквото е там. Защото аз съм тъп роден, ама, нали... При мене, за разлика от нейното акне, при мене не мога да излекуваш простотията, ама глеват. Какъв пример мога да ви дам? Ето тези маратонки. Дей! Които просто ги обожавам. Купих си го от Зара, а това са маратонки на Уижо. Уижо? Къв уи, бе? Какво? Друга моя скорошна придобивка, това са ето тези обувки, които също са целите в камъни. Братле, знаете ли на какво ми прилича тя? Знаете ли на какво ми прилича тя? Представям си как се обляква в камъни. Ей, ей на туй. А? Какво ще кажете? Приличат ли си? Чакай малко. Ей на тос. В камъни. Тежко баце. Резко. Просто гледам да имам винаги по някакъв такъв детайл, който всъщност да е блясъка в целия туалет. Ама ти трябва да си блясъка в туалета, е. Ти... Мама му стара, аз тук какво се обличам аз? Трябва да блестя. Shine bright like a diamond. Ти си ги купих от Зара. Разбрахме, че пазаруваш от Зара. Мисля, че беше около 80 лева. А, минимум. Колко ти струва процесора, Нубе? Класика в жанра, брат. Не помня, но си ги купих доста отдавна. А, нека ви покажа. Нека ви покажа. Тези са на Фурнарина. Много са хубави. Мат Стар. 46-ти номер, защото нямаха други. Крака ми малко излиза, но иначе няма проблем. Тук имам едно пакетче семки. Ако харесвате семки, много добри семки, хубави. Приятно солени. И тъй, тук какво има? Имам някакъв вейп тук. Купих си го за $60 от eBay. Jesus Christ, деца. Това е едната шапка. Абе, май да ви кажа, метеорита от Fortnite не е паднал във Fortnite, а е паднал на лицето. Както и да е, това беше грубо. Извинявам се. Целта на епизода на Noob News, който правим, не е цел за, как да кажа, да фармим гледания, а го правим, за да видим какви са най-новите модни тенденции в българския YouTube и на къде трябва да се насочим. Това е бъдещето на българския YouTube. Така че нека да продължим да гледаме, защото не може да обиждате така момичето. В крайна сметка, момичето си е направило труда да снима, да го качи, да едитва 3 часа и не можете по този начин вие някакъв си дидоди, някакъв си слави, някакви си банда, някакви си хора да коментирате по този начин. Абсолютно няма да се разберем. Други шапки, които съм ви подбрала, това моли, са... Ето, веднага зърнах ето тази шапка. Зърнах е. Веднага. И веднага си я купих, разбира се. И веднага я купих. В принцип на етикета пише 17 лева и малко се чудих, добре, сега да давам за шапка 17 лева. Плот твист, приятеля ми даде шапката, парите. Лева. Аз, за разлика от тебе, от Дидо Ди и от уния в пакта, и уния плебей, които играят там Weekly Gaming Guide и всякакви други, аз, хората събват при мене и донейтват и ме гледат, защото аз намирам най-истинския контент. Значи, не можете да наречете тия...